some fucking ass. Fuck, that's so. И здравейте, потребители на YouTube! Сега ще ви покажа как да си направите Minecraft скин едиtion, това, което сега съм аз. Влезте тук, пишете нова скин, ето това, Добре, натискате го. Трябва да ви излезе това. Сега да почакаме. Да, ето там да се редят HD, ще тук навсякъде. Си избирам някакво. Опа, така. Това са някакви вируси пак. Майте се. Добре. Сега да поизчакаме малко. Добре. Ще махна тези работи, тъй като не ми трябват. Само тези ми трябват. Не бе. Дьолите. Добре, както и да няма си игра. Ето тук зареждат. Тук нагоре тия май няма да заредят, както и да е. Тук работите на нещо, избирате си. Аз още не съм си избрал, но ще си избера, ако искате. Избирате си като моето, не знам. Това е моето за сега, но ще го сменям. Може би с нещо по-цветно, като... не знам. Това няма да е. Може би това. Тук нещо. Тук джампване. Там се подава Херобрайн. Тук на някаква. Добре, тук танци. Тук в някаква кола. Добре, избирате си някакво. Аз ще си избера ето. Ще избира. Нека видим коя ще избира сега. Може би ето. По-цветна. Някоя. Като тази. Ви казах, както казах, че има и други да си изберете. Нека това трябва да ви зареди синто. И просто да ви зареди. Да, сега искате. И аз пиша да 600 плеер. И изчаквате малко да ви зареди. И ето ще. Добре, сега натискате това. Don't. Тук имате всякакви цветове, но аз съм избрал оригиналния. Сейфате си го. Натискате. Само тук сега. И ето. Само да заредите, видите. Добре, айде. Добре, нещо се е бъгнало.
Сега влизате в моя компютър, тук. И ето я. Вече може да се слагате, ако искате. Искате десен бутон, ако не знаете. Пускам. Заведете като фон. Или ако създадете така, това ще ви е. Добре, не стана, но ще е така. И да, надявам се клипчето да ви